première action de Portoir. Kao, že máme trikrát na Biolandi, action figure, toho sa vrašťame tutná, teraz sa prvame, že máme plnú plnú preto, príde brojný sekundy startirej, bitete, pripropsovaliste, krás klas provedlo, rovetnáčovanie, drift šampionát, vtorý krk, rov, vrede po tie petete, prvý sekundy zavačí, prvý run, mežu sa ste zatierite, Bogdan Bogdanov i... Костадин Патриков. Сега ще видим втория рън между двамата. 77 номер е Костадин Патриков от Велико Търново с BMW 30. Срещу него Богдан Богданов с BMW само, че E36 от Старт М Криводол. Това е първият. 16-ти на финал, така да се изразя. Топ 16, най-добрите пилоти в този клас. Ето стартира. И втория сега водещия пилот, както вече разбрахте. От Рая Горанова е Богдан Богданов, следван плътно по битите от... Костадин Патриков. Здрава битка между двамата, тук вече наистина най-добрите дрифтери на нас. Показват на какво са способни. Сега обаче Богданов малко преди финала наруши траекторията, т.е. правилната линия. И видяхте как унищожи набързо няколко конуса и отбените. Пилотът, който продължава напред с номер 77. Следващите пилоти, които очакваме... Така че логично напред продължава Костадин Патриков от Велико Търново. Следващата двойка Димо Георгиев с номер 40. С един от най-красивите автомобили в Стара Загора, Nissan S14. Срещу него с номер 5 Ангел Чернев, BMW 30 от Велико Търново. Моторспорт, начало на първия рън между двамата. Димо Георгиев е водещия автомобил. Още в самото начало така дръпна, леко пред своя опонент. Сега Чернев скъсява дистанцията. Тук успешно минаха двамата. Първата зона. Опа, тук грешка за говорещия пилот. Това е Димо Георгиев. Видим това забавяне или спиране буквално на трасето, дали ще се окаже фатално за него. Има напрежение, има емоция, има адреналин, има всичко, дами и господа, на втория кръг от националния дрифт шампионат. Димо Георгиев и Ангел Чернев. Да видим. Тук сега на повторението на финала е, може би, развръзката в този сблъсък между Дима Георгиев и Ангел Чернев. Ето тук сега. Можехме да видим. Започва втория рън. Ангел Чернев. Се възползвали сега от психологическото си предимство. Добра дистанция държи в момента. Така да видим какво все пак е серийското решение. В крайна сметка Сирит се пресени, че трябва да има повторение на този батъл, така че ще ги видим отново на старта. Още две обиколки. Сега Иван Бошков, Иванов е срещу Светен Радев. Сега ще видим първия рън между тях двамата.
Иван Бошкович, номер 99. Виждате каква димна завеса. Още веднъж повторение на първия рън на битката между Иван Бошков и Цветан Радев. И двамата с автомобили BMW E30, преобладаваща марка. Иван Иванов и Цветан Радев. Равностойно, сравнително. Сега всичко е готово за начало на втория рън между двамата. Този път Цветан Радев е водещия автомобил. И как той сега ще прецени да избере най-подходящата линия и траектория за преминаване на петте зони. Много един конус полетя в страни. Така, почти нищо не се вижда на финала. Убедихте се и сами. Още веднъж ще проследим сега Завая Каданс, втория рън между двамата. Спорвани битки още тук. В първите финални батали. Иван Бошков от Велико Търново срещу своя съгражданин Цветан Радев. От един град с еднакви марки автомобили. Въпросът е вече тук от тях. Се сработил по-добре със своята машина. Така, много спорно съдийско решение, но в крайна сметка Цветан Радев с малко е спечелил сблъсъка с достойния си конкурент Иван Бошков, който наистина даде всичко от себе си, но поне на този етап трябва да се примири с отпадането си. Силвио Гоцев сега с номер 17 срещу Цветан Евтимов с номер 10. Силвио Гоцев от врат с BMW 36 срещу неговия опонент Тихомир Евтимов, който с BMW 46 започва битката между двамата. Гоцев в първия рън ще бъде водещ. На ръба бе да излезе от трасето си в Гоцев, успява в последния момент да укрепи общия си автомобил. Виждате на финала, т.е. трудно може да кажа, че виждаме какво се случва. Сцеплението на гумите създава доста голяма дивна завеса. Още веднъж повторение на първата обиколка между двамата. Плътно се движиха един до друг. Уважаеми приятели, в този рън Силвио Гоцев е с Ригърди пред Цветан Евтимов. Леко предимство за Силвио Гоцев на този първи рън, но видим във втория. Лидерския автомобил пред Силвио Гоцев ще опее, ще успели. Неговият конкурент. Цветан Евтимов да обърне мача. Много е малка предината на Силвио Гоцев. Цветан Евтимов сега ще бъде пред него и дали ще успее да навакса това малко изоставане. Струва ми се, че отново
облаци от пушек, нищо не виждаме на финала. Очаквано, не успява в втората обиколка на Цветан Евтимов да се реваншира и Силвио Гоцев е следващия осмина финалист, който ще спори с Цветан Радев в следващата битка. Сега да видим дали ще проследим повторението между Ангел Чернев и Димо Георгиев или ще... Не, по-късно ще го наблюдаваме това повторение. Емил Петков с номер 29, т.е. 19 и 11 са автомобилите. 11 е румънец Радо Вадува. Аз номер 19. Има промяна по предварителния график, трябваше да наблюдаваме. Емил Петков с номер 29. Номер 19 е неговия брат Пламен Петков. Така по-братски може да се заменили. В рамките на шегата, разбира се. Хубаво това, дали това беше нужно. Но както разбрахме, двамата брати карат една марка автомобил, така 29 или 19 номер. Емил Петков. Трябва да е случая зад вулана. Срещу силния румънец Радо Вадува. Добър първи ран за Емил Петков. Румънецът също има своите шансове. Сега да го видим като водещ във втория сблъсък между двамата. Радо Вадува с номер 11 със своето BMW E46. Виждате сега на вашите екрани подпост от Емил Петков. Дава всичко от себе си румънецът. Гледаме повторението на тяхната битка, ще чуем и решението на съдиите. В този рун, дами и господа, Вадува Радо побеждава Емил Петков. Но поради грешката му в първия рун, Емил Петков продължава напред. Радост се за българския състезател Емил Петков, макар и с малко предимство, успява да елиминира силния румънец Радо Вадува и е следващия на осми на финалите. Сега вече ще се върнем отново към битката между Димо Георгиев с номер 40 и Ангел Чернев с номер 5 след равенството в първия батъл между тях. Да видим. Омортаем повторението. Двамата Димо Георгиев е водещ. Първата обиколка. Готъм, които решават колко дамата съседатели е показал по-добра стабилна езда и продължава напред. Стартира и втория рън между дамата, този път водещи е Чернев с номер 5.
тук грешка на Димо Георгиев. Интересно. Така, трябва да бъде почистен от трасето. Димо ги я спря. Ангел Чернев се прибра. Нека да видим още веднъж какво се случи. На втория завой. Така, въпреки грешката тук на Димо Георгиев, явно основната вина е на Ангел Чернев, така че Димо Георгиев намира място в следващата фаза на преварата. Сега без никакво забавяне отново наблюдаваме следващата битка между номер 37. Стефан Зашев. Трудно можем да ги различим в тази завеса. И Маздата на Георги Ходжов. Който не знам какво изпревари своя съперник на финала. Поднесе един отклон със себе си. Продължава да бори тук Зашев. Сега втория рън между двамата, Стефан Зайчев и Георги Ходжев. Определено Мазата е един от най-красивите автомобили тук на втория кръг от националния дрифт шампионат. Белия лебед, както му наричат част от зрителите. Сега дали обаче ще има сили той да се пребори с Стефан Зайчев. Вторият рън между двамата. Себе си и двамата направиха каквото и по силите им. One more time, дами господа, поради излизането и с двете гуми от трасето на Стефан Зашев. Както виждате, не можа Стефан Зашев да прецени момента и комфортно да запази лидерската си позиция. Георги Ходжев и Стефан Зашев продължават битката напред, а аз искам да разбера от Мечо Пух. Ще има и тук повторение на този сблъсък. Така се решили съдиите. Следващите са Павлин Пенев и Добромир Луканов. Така предстои да наблюдаваме един от големите фаворити тук за крайният успех. Павлин Пенев с номер 9 от Велико Търново. Победителя в първия кръг на дрифт шампионата в Сливен наблюдател като водещ автомобил срещу него Добромир Луканов с номер 62. Чуваме и съдийското решение.
Опита се Луканов да бъде равностоен. До някъде се получи. Виждате сега и на повторението. Тук все още успяваше да е близко до своя съперник. Тук обаче Павлин Пенев ускори. Тук също майсторски. Дали ще успее Луканов сега във втория рън, където е водещ автомобил, да заличи предимството на своя противник. Определено не му дава да диша Павлин Пенев. Плътно до него. И тук напрежението се оказа непосилно за Луканов. Така че, мисля, че е ясно. Павлин Пенев продължава напред. Малко преди финала не издържаха нервите на Добромир Луканов. Но рискува във банк всичко или нещо. Психически. 100% винаги, когато задния пилот натиска предния, му влияе по някакъв начин психически, в зависимост от това колко е здрава психиката на водещия. Ето сега ще видите след този завой. Опита се тук. Готови сме за но не се получи. Продължаваме напред с повторението на сблъсъка между Стефан Зашев с номер 37 и Маздата на Георги Ходжов с 393 номер. Първи ран между двамата. В тази първа обиколка, по-внимателно вече. От доста години вече е забранено. Повтаря се рънувате. Зашев с преднина пред Георги Ходжев. Ето тук сега виждате. Георги Ходжев ще бъде лидер. Дали ще се повтори? Изпревари своя съперник. Георги Ходжев. Сега той ще има предимство да е водещ. Втората битка между двамата. Чувате мощния рев на двигателите. Мисля, че успя, но все пак да чуем. Стефан Зашев и Георги Ходжев завършват този втори рън в рън Мортайма, който им беше даден от съдиите. Победата е за... Искам да го чуя от съдиите. Стефан Зашев продължава напред. Така че явно съдиите са преценили, че Стефан Зашев е пилота, който трябва да продължи напред. Наблюдахме за последния път Маздата на Георги Ходжов с номер 393. Аплодисменти за неговото представяне до момента. Остана и последните две битки в тази първа 16-та финална фаза. Клас Pro 1. Финалните батали, които наблюдавате пряко до ефира на B1B Action TV. Тогава остане господата Стефан Цънков е втори в квалификация и добър 15.
начин. Готови са, виждаме на стартовата линия Стефан Цанков с номер 38 и 50 Георги Тодоров. Цанков е водещия в първата обиколка. Доста голяма дистанция успя да направи. Да се ориентираме точно какво се случва. При дългия тесен завой, когато видяхме и фул лока на Стефан Цанков, лидер в този рън. Тук е ясно да видим на финала какво точно стана. С 10 на 0 заради изправянето на Георги Тодоров при захода за първия ляв обратен завой с вътрешен клипинг пойнт. Георги Тодоров! Втори рън, в който той ще бъде лидер. Все още нищо не се знае. Ваня, здрасти, Ваня, отпред, така да те виждаме ходеща. Добро настроение. И сега начало на втората обиколка между двамата. Георги Тодоров. Много близко до него е неговия опонент. Стефан Цветков почти рамо до рамо. Се движат двамата. Много здрава битка между двамата. И атрактивна и зрелищна. Фиништираха почти едновременно. Чакаме се риското решение тук. Скъпи приятели, Стефан Цветков продължава битката напред. Решението е Стефан Цветков да влезе в топ 8. Аплодисменти за Георги Тодоров. Даре всичко от себе си, но... Очакваме на трасето по стартова решетка Костолин Патриков и Диво Георгиев. С най-доброто време в квалификациите Костадин Патриков с номер 77 срещу Димо Георгиев, номер 40. Първи ръм между двамата. Първа на превара. Финални метри за диско решение. Това е, че часовника тик-така. Време на матча. 5 на 5. Равенство. Абсолютно. Всичко ще се реши във втората обиколка между двамата, където водещ ще бъде Димо Георгиев. Определено ще бъде малка изненада, която успее да продължи да елиминира състезателя с най-добро време в квалификацията. Представителя на Виктор Моторспорт Костадин Патриков. Начало сега Димо Георгиев. Каква линия ще избере? Прави известна дистанция.
минимална преднина от една точка, но Димо Георгиев вече влиза в битката за разпределение на призовите места в топ 4 и е полуфиналист първия Димо Георгиев. Отпадна един от сочените за фаворити, Костадин Патриков. Започва вече и другия чепа финал. Силвио Гоцев, номер 17, срещу Цветан Радев с номер 25 на своя автомобил. Грешка тук на Радев, излезе от трасето. Дали няма да се окаже фатално. Гоцев обаче трябва да си приключи обиколката. Ще видим сега на повторението какво се случи точно. Тук сега Радев опита се, не знам какво точно искал да направи, но определено не му се получи и напусна очертанията на трасето, което със сигурност няма да бъде погледнато с добро око от съдиите. Огромен аванс за Гоцев след тази грешка на Радев, да видим се случи някой малко чудо във втория ръм между двамата. Цветан Радев или Силвио Гоцев, който има комфортна предина, дали ще рискува? Няколко пъти вече през деня станахме свидетели на биологичен... Ето го и начало на този втори ръм. Всичко или нищо може би да Цветан Радев след тази грешка, която допусна. Тук вече автомобилите близат с нас 100 км в този първи ляв завой. По-добре се справи от предишната обиколка Радев. Направи известна дистанция спрямо Гоцев. Но мисля, че това няма да е достатъчно. Че очакваме официалното обявяване от страна на съдиите. Като най-вероятно това ще бъде пилота с автомобил номер 17. Силвио Гоцев, но всека да бъде потвърдено все пак от съдийския състав. Доста голямо събеседване по повод оценката на нашите съдии. Най-вероятно ще наблюдаваме сега след доста стабилно съвещание в съдийския състав. Амортайм повторението на битката между Цветан Радев и Силвио Гоцев, преди да продължат с останалите четвърфинали по програма в клас Про 1. Още веднъж битката между двамата. Тук наблюдайте внимателно. Съдите прецениха, че не е проявил достатъчно активност Силвио Гоцев, като догонваше автомобил. Просто е маркирал преследването. Сега обаче се насочваме вече към повторението между двамата. Гоцев е като водещ. Да видим Радев как ще се държи сега. Полага максимално близко до него. Изпълниха и двамата успешно по елемента, минаха и през тази зона. Познават се много добре. Тук не видяхме... Мисля, че е напълно равностоен първи ръм между двамата. След голямото ускорение в... Финалната част почти не виждаме от димната завеса как точно преминават двата автомобила. Видим.
Радев дали и втори път ще се възползва от този златен шанс, който му бе предоставен от съдийския състав. Всичко очаквахме, че Гоцев ще продължи. Напред, но жилто отново показа критерии. Сега да видим. Възможност за Радев. Дали ще го ползотвори. Успешно минути през тази зона. Тук Гоцев не успява последния ляп завой да намали дистанцията и финишират в пакет, както се казва. Решението отново е в компетентното жури. Тричленен съдийски състав. Се задържи ли Гоцев минималната си крехка преднина от първия рън? Предстои да разберем. Така, току-що приключи първия рън между Чепър финала. Виждате, с номер 37 аплодисменти получава сега Стефан Зашев, който ще напусне писта с помощта на своите приятели в този трета Чепър финала. Съм дължен да припомня само, че след съвещание си Гоцев все пак намери място в топ 4. Преварата след много спорна битка с Цветан Радев. Сега обаче има и такива моменти. Какво се случи точно, наблюдавате сега на повторение. Тръгна тук като водещ автомобил Стефан Зашев и видяхте технически проблем. Така, Павлин Пенев, един от фаворитите срещу Стефан Цанков с номер 38. Да видим Пенев дали ще му откаже своя противник още в първата обиколка. Много убедителен до момента е Павлин Пенев. Победителя в първия кръг от националния дрифт шампионат Сливен 2019. С номер 38 Стефан Цанков, като водещ, изключително близко до него е Павлин Пенев. Вдигна флаг от съдиите
Добро преминаване на двамата. Много близко Павлин Пенев, буквално му дича във врата. Сериозна заявка дава отново на финалната четворка Павлин Пенев. Вторият рън, той ще бъде водещия. Видяхте сега на повторението. Стабилна езда. Останава на съседателя с автомобил номер 9. Сънто секунда спокойствие не дава на своя опонент. По поведение ще избере той в втората обиколка, която ще бъде пред противника си. Така всичко е готово за началото на този втори рън. Павлин Пенев срещу Стефан Цветков. Избърза малко пред Цветков в началото. Опитва се да бъде максимално конкурентно способен. И тук дали пък имаше и за миг неволен сблъсък между двамата. Много агресивно каране от страна на Стефан Цветков. След равния първи рун, сега да видим във втория какво се случва. Успя в последния момент Павлин Пенев да дръпне леко напред. Чувате аплодисментите. Сега да видим обаче на втория завой какво се случи. Ето тук. Бяха много близко, но нямаше дори и лек сблъсък между тях. Безспорно е една от най-атрактивните серии до момента. Старта на първия полуфинал, Димо Георгиев срещу Силвио Гоцев. Битка за финала. Много близки един до друг. Силвио Гоцев, номер 17 е водещия в случая. Равностойно. Този рън е безапелационен за Силвио Гоцев. Макар и с минимална преднина, Силвио Гоцев успя да вземе глътка въздух. Видяхме тук, ето, напускането на трасето на Димо Георгиев. Което може и да се окаже фатално за него. Има още един рън на разположение. Трябва да рискува. Тръгва Дима Георгиев. Са много по-внимателни двамата. Много спорно, много спорно между двамата. Силвио Гоцев очаквано ще спори на финала
ще разберем по-късно с кой е неговия съперник, но адмирации за, и за Димо Георгиев, който ще го видим пък в малкия финал. Битка с Емил Петков. Докато преди това трябва да се случи и повторението на рамния сблъсък между Павлин Пенев и неговият достоен опонент Стефан Цанков. Ще покажа ли сега Павлин Пенев, че наистина е смятан за един от главните фаворити за крайната победа? Или пък неговият съперник ще се окаже приятната изненада тук на финалните батали на втория кръг от националния дрифт шампионат Пловдив 2019, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Така, Цанков. Ще вземе ли предимство в първия рън? Апетитът идва сядането, ако следваме тази поговорка, би трябвало психологическото предимство да е страната на Цанков. Решението. Видим сега Павлин Пенев. Ще покаже ли това, което може наистина. Втори рун между двамата. Тук обаче Стефан Цанков спря. Ще видим каква е причината. Дали не е издържал на напрежението или някакъв друг проблем. Пенев финишира. Ето виждате, сега слезе от автомобила си за приеме. Публиката обяснява, че прекратява своето участие. Така че Павлин Пенев. Приятели, заслужава го. Още по-силно. Стефан Цанков. Продължава напред. Но наистина заслужени силни аплодисменти за неговия достоен конкурент. Стефан Цанков, който даде всичко от себе си, затрудни максимално един от сочените за основни претенденти за крайната победа. Сега Павлин Пенев ще има съвсем кратко време за отдих, тъй като трябва да се справи във втория полуфинал срещу Емил Петков. Вече са ясни единия финалист. Това е Силови Гоцев и този, който ще спори за третото място, Димо Георгиев. Сега с техните съперници ще определят в директен двобой Пенев и Емил Петков. Докато се подготви Павлин Пенев, а много наблюдавате най-интересните моменти до сега, които наблюдавахте на живо в ефира на B1B Action TV от финалните батали в клас Pro 1 от втория кръг на националния дрифт шампионат Пловдив 2019. А виждам, че първи капки дъжд тук вече на трасето на международния панел Пловдив. Да видим това дали по някакъв начин ще се отразим на преварата.
Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, въпреки проливния дъжд, който се изсипва тук на международния панаир в Пловдив, съдиите решиха да продължат на преварата във втория кръг на държавния дрифт шампионат и в момента наблюдаваме втория полуфинал между победителя в първия кръг от първенството Павлин Пенев с BMW E30. Срещу него Емил Петков. Доста по-зрелищно и доста по-различно е вече на тази хлъзгава настилка. Първи рън между двамата. Водещия е Емил Петков. Много плътно го следва тук Павлин Пенев. Да видим как ще се справят и на последния завой. Много добре влязоха тук и двамата. И Емил Петков продължава с отличното си представяне. Финишира плътно един до друг. Добра и стабилна езда, би казал на Павлин Пенев. В втория рън сега виждаме, той вече е водещ. Да видим дали ще успее да вземе по-добър аванс пред Емил Петков, който виждате какви са условията, просто изключително трудни, но двамата пилоти проявяват голямо майсторство, за да удържат мощните си автомобили. Всичко ще зависи от решението на съдиите. Тук доста голяма разликата стана между двамата, много оспорвано. Така че Емил Петков или Павлин Пенев. Това е втория полуфинал от националния дрифт шампионат. Очакваме решението на съдиите. Виждате с какво трябва да се справят организаторите и ние в какво време сме, но битката продължава. Виждате как и част от стюардите и маршалите изнасят част от автомобилите. Буквално се изсипа поток от вода над пистата, но все пак съдиите решиха да продължат състезанието, тъй като предстоят най-интересните последни две битки, финалът. Току-що за трето място Павлин Пенев, сочения за фаворит, успя да победи Димо Георгиев и все още няма официално съдийско решение, но с оглед на представянето на двамата виждаме сега поредния рън между тях. Димо Георгиев, номер 40, следван от Павлин Пенев, който загуби полуфиналният двобой с Емил Петков, полуфиналният батъл в проливен дъжд, буквално ненормални условия, но решиха състезателите да продължат да завършат тази надпревара, която наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV вече втори ден. Сега решителна битка между двамата, ще очуем и ще очакваме, т.е. серийското решение, което от Павлин Пенев и Дима Георгиев ще се качи на почната стълбичка като трети, кой ще остане четвърти в крайното класиране в този клас Pro 1. Най-добрите дрифтери у нас. Повторение сега наблюдавате на поредния рън между двамата. След това очакваме и големия финал, разбира се, черешката на тортата между Силвио Гоцев с номер 17 срещу Емил Петков. Един от двамата брате Петкови. Виждате какви са условията след жаркото слънце. Проливен дъжд, който буквално почти наводни цялата писта. Все пак природата се смили, дъжда спря и сега има възможност да се проведат финалните батали. Започват, ето, това е големия финал. Силвио Гоцев с номер 17 срещу Емил Петков. Финалният батъл на клас Pro 1, втори кръг от националния дрифт шампионат Пловдив 2019. На пистата международния панаир Пловдив. Гоцев е свободещи автомобил в този първи рън между двамата. Прави дистанция вече между него и Емил Петков. Колкото и трудни да са условията, изцеплението вече е същото. Правят всичко по силите си двамата пилоти. Никой не е очаквал, че така рязко ще се променят атмосферните условия, но няма как да се бориш с природата. Завърши първия рън между двамата. Сега ще видим отговора на Емил Петков. Виждате как се занасят тук автомобилите. Не са толкова устойчиви. Казах ви много при това наводнено трасе. Изключително трудно да изпълнят всички елементи
които тримата съдии Стевен Петров, Рик Ван Готъм от Холандия и румънеца Радвен Фратияно следят всичко да бъде по конец, както и в квалификациите вчера, които също наблюдавахте на живо, сега и в финалния батъл в клас Pro 1. Ето сега каква е рязка промяна, дори слънце вече е готово да изгрее тук в Пловдив. В втория ръм между двамата финалисти. Сигурно Гоцев. С номер 17 сега обаче видяхте дали пък и трасето вече затруднява максимално състезателите и двамата на този ляв завой. Аплодисменти от малкото зрители, които дъжда успя да прогони тук от пистата. Нямаха къде да се скрият повечето от тях. Аплодисменти и за двамата финалисти Силвио Гоцев с номер 17 и Емил Петков, които след двудневна тежка напревара достигнаха до финалния батъл в клас Pro 1. Още веднъж наблюдавате на повторение на интересните моменти от този финален батъл. Сега възможност за Емил Петков. Чувате мощния рев на двигателите, когато минават покрай нас. По-предпазливи са и двамата, вече няма как да бъде другаче. Дистанцията не е голяма, но като че ли по-важното вече е да завършат успешно, колкото да бъдат изпълнени всички технически елементи. Видяхме сега високо вдигната ръка на Силвио Гоцев, явно е доволен от представянето си. Естествено, големи метаморфози и аномалии тук с времето. Слънце, проливен дъжд, отново слънце, но трябва да се съобразим с атмосферните условия. Тук виждате малко повече, като че ли се изнесе Емил Петков. Както нашия гост коментатор Рая Горанова заяви, изключително важна е траекторията и линията, която следва водещия автомобил, тъй като догонващия до голяма или по-голяма степен се съобразява с това. Сега отново има кратко съвещание там при стартьора. На вашето екран си Силвио Гоцев с номер 17. Може би леки корекции в движение направи Емил Петков. За неприятния момент за двамата преди малко. Сега отново част от стюардите и от маршалите се насочват към пистата. Дали пък отново няма някакъв проблем. Да, заради вече по-непредвидимите условия просто приканиха зрителите, които са точно срещу
първия ляв завал и зад гумените заграждения да се изместят от трасето за всеки случай, разбира се. Състезание, но все пак най-важно е безопасността и на зрителите, и на самите състезатели. Така че подсигуряват се тук организаторите на втория кръг от националния дрифт шампионат да няма зрители зад гумените ограждения на първия ляв завой, където разбрахте, че с повече 100 км влизат състезателите. Ето го и последния, надявам се, финален батъл между Силвио Гоцев и Емил Петков. Гоцев с номер 17 е водещия автомобил. Няма и зрители вече на опасния първи ляв завой. Сега обаче Силвио Гоцев допусна грешка тук. Възможност за Емил Петков, който сега преминава успешно тази зона. Явно наистина много е хлъзгав. Асфалта тук след падналия дъжд. Виждате, почти не успяват да контролират мощните си автомобили двамата пилоти. Успяха се пак да изпълнят последните два елемента. Финишира първи Емил Петков. След него е Силвио Гоцев. Очакваме и съдийското решение. Сега да видим какво се случи точно на този втори завой. Между двамата финалисти и Емил Петков сега. Една челната позиция, догонва го Силвио Гоцев. Много проблеми за Гоцев. Дори може би за малко да излезе от трасето. Малко по-стабилен от него е неговият компонент. Сега отново ще решаваме, т.е. очакваме крайното серийско решение. Наистина прекалено много тези условия затрудниха и организатори, и вас, уважаеми зрители, а и нас. Се опитваме да не правим съпричастни, но пак повтарям, срещу атмосферните условия няма как да се борим. Сега виждам, че нова табела финал се появява. Двама от организаторите. Двамата финалисти са Силвио Гоцев и Емил Петков. Така, уважаеми зрители, виждате как двамата финалисти в големия финал, голямата финална битка в клас Pro 1 се насочват към очната стълбичка, където след малко ще бъде извършено и официалното награждаване на призьорите в втория кръг от националния дрифт шампионат Пловдив 2019. Напълно заслужено и под жарките лъчи на слънцето и под проливния дъжд. Двамата стигнаха до големия финал.
след малко ще получат и своите награди. Сега очакваме и другите двама участници в малкия финален батъл да се появят и също да заемат своите места. Аплодисменти за Емил Петков и Силвио Гоцев. Двамата финалиста е Туги и тези, които стигнаха до малкия финал. На вашите екрани Павлин Пенев, победителя в първия кръг от националния шампионат в Сливен. Следван от Димо Георгиев. Те загубиха полуфиналните си батали от именно Силвио Гоцев и Емил Петков. И спора за третото място, сочения за фаворит Пенев, все пак успя да заеме последното място от на почната стълбичка. Виждате какъв голям интерес, въпреки падналия дъжд е отново тук за самото награждаване. Повтарям, че рекордните 54 пилота от страната и Румъния взеха участие в втория кръг от националния дрифт шампионат. Награждаването обаче започва с победителите в клас Pro 2. Тук в финала Мартин Николов с BMW 30 изпревари Йордан Младенов с BMW 36. А в батъла на губещите Нетко Бозаджиев с BMW 30 се справи с Веселин Стойчев с Nissan S13. Виждате ги сега щастливите призьори в клас Pro 2, които получиха и доста индивидуални призове от организаторите в автомобилен спортен клуб Скорпион Сливен и Ваня Стефанова, която сега продължава да връчва награди, предметни от много спонсори и спомоществователи, които помогнаха да се проведе този кръг. Няма как да се мине без дежурното шампанско. Естествено, най-много ще го отнесе победителя. Много стабилна езда и наистина заслужена победа на Мартин Николов в клас Pro 2. Приятни емоции, но след тежката двудневна превара напълно заслужено. Тези четирима пилоти заеха мястото си на почната стълбичка, оповестени от тримата съди. Сега, разбира се, и снимка за спомен. И заслужени аплодисменти още веднъж за победителите. Сега виждаме и шампиона в клас Pro 1 Емил Петков, неговият достоен конкурент на финала Силвио Гоцев и Павлин Пенев на третото място, който успя да изпревари Димо Георгиев в малкия финал. Разбира се, и за победителите в клас Pro 1 ще има шампанско. Виждате как Силвио Гоцев се измъкна, но нямаше този шанс. Емил Петков, който сега бе разхладен с Павлин Пенев, разменят си двамата струя шампанско, щастливи след успеха си във втория кръг на националния дрифт шампионат. Надявам се, че сте останали доволни от това, което видяхте от двудневната на превара по B1B Action TV. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.